Затова е Романчо от Лясковец. Но живее в Плевен. Има и малко северняшка школа. Така. Добър музикант, ще ви хареса. Приятно слушане. Момент само да представя оркестъра. Дежурния оркестър. На барабаните Цеко Памуков. Забележете Цеко с Ц. Цеко. Защото има още един перкусия Чеко. Да не се объркаме. Чеко БГ. Така. Китарата най-виртуозният китарист от град Котел Сашко Ангелов Чинчири. На клавира е не т***ко. Представен оркестър Тангра Фолк. Озвучител Бойко Брадата. Така. Значи трима човека от Котел и един от Гоце Делчев. От Върбица. Приятно слушане, момчета. И дами.